пуши? Няма става. Няма да се пускате в реките и Иван те направи и ти само Кристиян. Ще влизате в реката с бавна скорост. Всяко и лятото да знаеш, че ще изсъхнеш, всяка се намокриха краката и ще стане студено, нали? Моите не са. Влизаш в реката с бавна скорост, за да не пришли голяма вода. И като влезнеш, тогава вече му даваш газ да може да те изтегли. Разбираш ли? Те са минава. Намокри ли са? Тате, нали джобовете са ми затворени? Какво? Нали джобовете са ми затворени? Затворени са? Да не ми замени телефона от водата. Абе, затворени са ти, кой ще ги отвори? Ще гледате, независимо за удоволствие ли карате, за състезание ли карате, да се запазват. Сега намокриш ли са, ще измръзнеш, ще се вдървиш и няма да можеш да караш състезателно темпо, разбираш? На всяко каране ми го казва. Затова в реката дигаш си краката, ако можеш. Влизаш с бавна скорост да не се омокриш и като влезеш във водата вече му даваш газ, той ще изкара. Там трябва баланс? Баланс ще го направиш. Ти що си готова отбора да си лъжва? Добре ли сте? Да. Пути мокри. Кристиян мина най-хубаво реката. Най-технично, най-не са мокри. Аз не съм само мокрил. Има и друг вариант, слагаш турбички. Трябваше да си по-дългите. Нещо, който в пониско пчелинина и там е по-полигато да може да го. А пък който иска, като Николайчо, може да би брега. Тате, няма ли да стане от и тука? Можеш ли? Ще се Мога да опитам. мина малко да ти го изкопая и да ми... Добре, мини ти първо да ми го изкопаеш леко и... Сяде. Здрасти! Видя ли, че мога? Малко го... Абе, Ники, отрано ли е? Не. Той е с протектори, ама как ти? Мина го от ей тука. Махни се и той транче. Мина го от ей тука. То е лесно. Малко Ники. Не, той искаше да ми го изкопае. Ако ги нямаш тия кони, ще е много по-добре. Ма пак. Да. Тате, трака още го няма. Да, сега го обикаляме, за да ни газим. Да, то ми показва една тънка синя лентичка, която ме води към трака. Добре.
Чакай, ние сме наобратно. Наобратно ни е трака. Ама тук съм пака си ви забъл. Да, ние ще умрем. Моторки не е много пака. Да, изтървеш на мотора вече е щупен. Аз затова не искам да го пробвам, защото ми е нов мотор. Да. Той натача и той е нов. Майко, дано да не си изтърве мотора, че от тези скали ще... Тате! Виж, там е за аудитория. Да, окей, там е. Там е. Ой. Там е женското. Да, ма... Джуниори, той няма как. Аре верно на Копринка на отборното да сме ние. И тачи да ни е придружител. И това? Да, Никито. Ники, съгласен ли си? На отборното на Копринка да си в нашия отбор. Кран. Давай! Къде? Аз? Не. Не искам да счупя мотора. Ма той не може да кара ми личния. Не може да ни придружител. Не, защото лицата над 18 вече се водят придружители. Той няма как да ни е придружител. А и отбора ни от 3 човека няма. Тачи да ни е придружител, да ни важи моторите. Да, Аз мога аз да ги вадя. Да, ама пак ще е добре да имаме един придружител. пак цецето. Цецето. Не навика. Цецето да си бъде в отборите с Телвана и тия. Да. Тате, трака ни е натам. Не. Трака ни е назад. Те са мокри камъните и се хлъзгат. Ако бях с Хускварната, ще да го избия, да се мъча, ама... Лятото лесно се качва, защото са сухи камъните и такова. И държат, а пък сега и там точно са мокри и знаеш какво да ми се първа. Абе, направо ти тук нагоре. Да. Билболт. На къде е трака? Натам. Сигурен си. Да, аз видях и лавата Да. талента.